Стъпи на малкия пръст. Нещо учиш, но какво е? Може и да не знаеш, ама знаеш на мъжете лошо как да влияеш. А да но не види твоята майка колко тежка си утайка. Лошо ще стане на госпожата, как владешки неща. А да но не види твоята майка каква си секси стара тайка. Слушате главата. Студентка си, първи курс, ума ти е много бърз. Всичко вземи без проблеми и ме врътна на малкия пръст. Нещо учиш, но какво е? Може и да не знаеш, ама знаеш на мъжете лошо как да влияеш.